Така, готови ли сме? Ще пробваме. Добре, пак малко ще съм скучен с интрото и инструкциите на космическия кораб, но ли знаете, като влезете в самолет, че все пак има малко винаги тия скучните интродукции преди полета. Окей, Magic Poco Room не върви нито на бензин, нито на газ. Той върви на вашия глас. Така че просто трябва да кажете нещо и да политаме към космоса. И чак горе ще вземем интервюто на другата планета. Окей? Крум. Чакай. Почваме. Раз, два, три. Крум. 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 Чакай, трябва аз малко по-близко до микрофона да стоите, защото така по-слаб сигнал и кораба не иска да върви. Крум. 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 Здравейте, приятели на BeLive! Ние сме в Magic Vocal Room. Yes. До нас е Крум, който ще го заболи корем от смях сега. Не е верно, той се наболи. Не се смей. За какво ще си говорим? Вече не знам да ти кажа. Ние много си говорим. Всичко сме си казали. Да. Имаш ли гадже? Имам Си гадже. гадже, имам си гадже, супер гадже. Явно си имаш много гаджета. Ако си нямаш, да кажем сега да ти намеря. Значи, много висок, с големи мускули. С голям потенциал. Руса черна. С коса. Ако е без. Ще може да слагаш перуки. Как си искаш да става? Това е вярно. Да. Ако изслага и руки, добре, морал си. Мога и ти ги махам. Да. Я кажи... За секса. Как обичаш да го правиш? Имаш предвид вътре или вънка? Имам предвид всяка! Ами... Обичам тя да го обича. И когато го съблича, да се увлича. Шпирво. Шпирво. Добре, разкажи. Разказвай, аз запея от разлака. То е пазар. Прецакаме! Ема, между краката ти е боя. Защото ти така го усещаш. Да. Запей. А сега гласи, този номер пак върви. И сега с какво да мисля, не и с главата си. А сега гласи, пак съм с вързани ръце. Красотата те спасява, мамка му прецакаме. Много хубаво пея. Благодаря. Това е защото си в Magic Vocal Room. Да, Диджей Лампра, си деца? Много е, сега се аз контрола да кажа първо. Да кажеш? ще запишеш песен, че... Добре, обещавам, че ще запиша песен тука. А ще има ли червена точка на клипа? Хубаво, че каза клипа, защото ме ми се чу клип. Ами то не е толкова сложно. Това си дошла. Не за това. На точка. Ами за сега не виждам защо. За клипа. Те питам, сериозно. Сериозно ти казвам. Горе жени.
Не, може, къщо еш пари за дрехи. Зирап му. Ти вече се събличал, Колкото е нужно. Само мълчи, това ще е Не искам да ви развалям. Трябва първо да отида на прическа, защото съм много породист. И за да ги махна ми е нужно много време. Добре, кажи на всички, които сега ни гледат, как се чувстваш? Сега ли? Да, като чуваш тия ефекти. Като надрусан. Следващия път трябва верно се надрусам. Ти какви ползваш? Не, само кафе с комас, и сниме в комас. Игралца! Хабас доверхи. Да продължаваме с вънка. Смисъл да не стане беля? Да. Добре, аз...